И знаете в България как е, не вярваме, страх ни е, всичко ни е скъпо, но можем да отидем на доктори и да ни набоцкат децата. Което някак си сега след толкова години вече, откакто вече съм в екипа на Aquasource, някак си ми се промени мисленето. И препоръчвам горещо на всички майки, на всички родители, умни и отговорни, които обичат себе си, обичат децата си, спрете да ходите на доктори, спрете да боцкате и да мъчите децата си, защото това е адска мъка. И до ден днешен моите деца изтръпват, когато чуят за доктори. Защо? Защото те са травмирани още от детските си години. Но за съжаление преди години аз не знаех за Aquasource и трябваше да прибягвам към доктори. Аз знам, че все още много хора не знаят за Aquasource и силно се надявам все повече и повече да се разпространи рекламата за Aquasource и който иска да закупи, който иска да стане дистрибутор. Опциите са няколко, всеки има право на избор. Все пак избора е ваш, последствията също.